Притчи 8 глава. Не вика ли мъдростта и разумът не надава ли гласа си? Тя стои по върха на високите места край пътя, на кръстопътя. Прогласява при портите, при входа на града, при входа на вратите. Към вас, хора, викам, и гласът ми е към човешките синове. Вие, глупави, разберете благоразумие, и вие, безумни, придобивайте разумно сърце. Послушайте, защото ще говоря хубави неща и ще отворя устните си да произнеса правото, защото езикът ми ще изговори истината, а нечестието е мерзо за устните ми. Всичките думи на устата ми са справедливи, в тях няма нищо лъжливо или коварно. Те всички са ясни за разумния човек и правилни за тези, които намират знание. Приемете поуката ми, а не сребро, и по-добре знание, отколкото избрано злато, защото мъдростта е по-добра от скъпоценни камъни и всичко желателно не се сравнява с нея. Аз, мъдростта, обитавам с благоразумието и издирвам знание на умни мисли. Страх от Господа е да се мрази злото. Аз мразя гордост и високомерие, лош път и извратени уста. В мене съветът и здравомислието. Аз съм разум, в мене силата. Чрез мене царете царуват и началниците узаконяват правда. Чрез мене князете началстват, също и големците и всички земни съдии. Аз обичам онези, които ме обичат, и онези, които ме търсят ревностно, ще ме намерят. Богатството и славата са с мене, да, трайният имот и правдата. Плодовете ми са по-добри от злато, даже от най-чисто злато, и приходът от мен, от избрано сребро. Ходя по пътя на правдата, сред пътеките на правосъдието, за да направя да наследят имот тези, които ме обичат, и за да напълня съкровищницата им. Господ ме имаше в начало на пътя си, като първо от древните си дела, от вечността бях поставена, от начало, преди създаването на земята. Родих се, когато не съществуваха бездните, когато нямаше извори пълни с вода. Преди да се поставят планините, преди хълмовете, аз бях родена. Докато Господ още не беше направил земята, нито полетата, нито първите буци пръст на света. Когато приготвяше небето, аз бях там. Когато разпростираше свод над лицето на бездната, когато закрепваше облаците отгоре, когато усилваше изворите на бездната, когато налагаше закона си на морето, така че водите да не пристъпват повелението му, когато нареждаше основите на земята, тогава аз бях при него като майсторски работник и всеки ден се наслаждавах, веселях се винаги пред него. Радвах се на обитаемата му земя и насладата ми беше с човешки синове. И така сега послушайте ме, о синове, защото блажени са онези, които пазят моите пътища. Послушайте поуката, не я отхвърляйте и станете мъдри. Блажен този човек, който ме слуша, като бди всеки ден при моите порти и чака при стълбовете на вратата ми, защото който ме намери, намира живот и придобива благоволение от Господа, а който ме пропуска, онеправдава своята душа. Всички, които мразят мен, обичат смъртта.